Икономическо развитие. През изминалите 30 години преход, нашите управници заклеймиха плановото стопанство, отрекоха изцяло участието на държавата в развитието на икономиката. Старанието на държавата се насочи само и единствено в съсипването и разграждането на всичко направено до 1989 година, като социалистическо, т.е. лошо. Под благовидният предтекст приватизация и при тоталната липса на национален, финансов и кадрови потенциал, необходим за развитието на частен бизнес, държавните активи на практика се раздадоха на наши хора, а това, което не беше откраднато, съсипано и унищожено. Много жизнеспособни предприятия се разпродадоха, в голяма част на случаите чрез тежки корупционни схеми, на чужди компании и лица. Немалко от тях регистрирани в офшорни зони. Част от които работеха с български национален капитал, изнесен криминално в чужбина. Някои от нашите предприятия се закупиха от конкурентни чужди фирми, не с намерение да ги развиват, а с цел да бъдат ликвидирани. Пак под благовидният предтекст чужди инвестиции и при тотална липса на регулаторни механизми и ширеща се корупция. В администрацията се допусна България в края на 20 век капиталът да се прояви в агресивния си и безскрупулен образ на 19 век. Времето на печалбите с цената на всичко, главно на безогледна и агресивна експлоатация на работниците. Държавата бе съучастник на драстичните нарушения на закони и правилата и ням свидетел на случващото се. От 2005 година до днес държавата и общините се превърнаха в основен възложител и инвеститор чрез разпределянето на бюджетни средства и европейски фондове. Посредством поръчни практики и обществени поръчки се доубиха и наченките на дребен и среден бизнес. А по-лошото е, че се доуби вярата на хората, че може да се просперира на основата на лични качества, знания, умения, усилия и труд. Възможността да се премине от стагнация или малък растеж, с който е невъзможно достигането на европейските равнища по доходите в обозримото бъдеще към значителен растеж, може да се случи само при гарантиране на свободната инициатива като основа на икономическото развитие. Пълноценното развитие на икономиката обаче следва да е резултат в разбирането на пазарния фундаментализъм и също толкова вреден, колкото и пълният държавен контрол над нея. Икономически сектори, характеризиращи се като естествен монопол, следва да бъдат държавна собственост. Нещо повече, ключовите икономически отрасли, като енергетика, природни богатства, военна промишленост, транспорт, комуникации и други, са немислими без държавно участие, под някаква форма. Балансът между частната и публичната собственост е губен два пъти в близката ни история – при социализма и през прехода. Трябва да го осъзнаем и да го възстановим. Какво предлагаме? Значително подобряване на законовите гаранции за защита на конкуренцията. Видимо и ясно е, че законодателната уредба на защитата на конкуренцията в момента не сработва и конкурентната среда в България не е благоприятна. Промяна в представителството на Комисията за защита от конкуренцията. Половината от членовете в нея да бъдат представители на Търговската и Индустриалната камара и граждански организации. Осигуряване на съдебна защита на предприемачите. Държавна подкрепа за подготовка на мениджъри и предприемачи от малкия и среден бизнес. Организирани програми от държавата, включително с участие на обществени медии, с специализирани обучения, програми и предавания. В тази подготовка следва да се включат и консултации за успешен бизнес. Осигуряване на бърз и безплатен достъп до информация за развитието на пазара, стоки и услуги, за подпомагане на стартиращи фирми, за вземане на информирани решения.
Подкрепа на държавата при кредитиране на малкия и средния бизнес, включително с схема за държавно гарантиране на кредити за начинаещия бизнес, за млади предприемачи, за семейен бизнес и други. Създаване на ясна, конкретна, прозрачна и най-важното работеща система за използване на европейските средства за повишаване на конкурентоспособността и то насочена основно към малкият и среден бизнес. Стимулиране на производството за износ с икономически и организационни механизми. Ново законодателство за ускоряване процедурите по фалити на фирми. Създаване на свободен пазар. Всеки български производител следва да има свободата да предложи продукцията си директно на потребителите без административни тежести и прекупвачи, манипулиращи пазарните механизми. Конкуренцията ще генерира качество. Свободният пазар е средство, чрез което ще се възроди българското производство. Промишленост. За България като средна държава, освен това без значим в европейски мащаб национален частен капитал, е основно важен добрият и мотивиран избор на национални приоритети. Такъв избор първо може да дисциплинира малкото наличен национален, финансов и човешки ресурс и да го направи по-действен и по-ефективен. И второ, това може да бъде ориентир за предимствено развитие на националното образование, наука и научни изследвания. От национален интерес е да се определят и по този начин да се целенасочат отраслите в производствата, които да са перспективни, високотехнологични и високо специализирани, в които да се подпомогнат българските предприемачи да развиват промишленост. Такива може да са производството на екологични и енергоефективни системи за малки потребители, например системи за енергозависими жилища и стопанства, елементи от високотехнологични компютърни системи, елементи по-сложни технологични продукти, специализиран софтуер, създаване на малка специализирана селско-стопанска техника, предназначена за малки земеделски стопанства, производство на електрически превозни средства и по-малки серии – трамвайни, мотриси, електрокари, електрически телфери и повдигачи, градски електровелосипеди, електроавтомобили. Какво предлагаме? Да се определят национално приоритетните насоки за производствена специализация и да бъдат официално обявени с национална програма. Агресивна външно-търговска държавна политика с цел реализация на българските промишлени стоки на чужди пазари. Ще накараме всички търговски аташета в посолствата ни да започнат да работят за интересите на българските производители. Да се определят начините за подкрепа на малкият бизнес – облекчени кредити, държавни гаранции, логистична подкрепа. Да се определят национални стандарти в сферата на екопроизводството и държавни гаранции за тяхното опазване като национална екомарка. Да се изготви програма за ориентиране на образованието към нуждите на производството и националните приоритети в него. Земеделие и животновътство. Земеделието е икономическият отрасъл, който най-тежко пострада от идеологически, политически и икономически експерименти в последните 70 години. България, която хранеше до три пъти по-голямо население от собственото си, само преди 30-40 години, при тогавашното си техническо състояние, сега е доведена до положение да внася над 70% от храните си. Стигна се до там, че държавното управление да декларира притеснения от повишаването на цените на храните на световните пазари, вместо да се възползва от тази тенденция за стимулиране на националната ни икономика. И това, което е най-притеснително, изчезна селско-стопанската продукция, която носеше традиционният български вкус, известен и ценен от потребителите в цяла Европа, Русия и Близкият изток. Все повече в българското производство се намесват култивирани, модифицирани и нехарактерни за нашите традиции сортове и вкусове.
държавата се оттегли бързо и изцяло от изкупуването на земеделска продукция, с което хвърли дребния земеделски производител на криминални или полукриминални прекупвачи, които печелиха за сметка на земеделеца и го демотивираха да произвежда. Реституцията на земеделската земя по реално възстановими граници върна земеползването в собствеността не към 1944 година, а много по-назад. Сега в България има над 12 милиона земеделски имота със средна площ по-малка от 4 декара. Това е ситуация, която категорично не дава възможност за развитие на модерното земеделие. Основно по-едрото земеделие отново ще трябва да се посочи зърнопроизводството, работи по схемата за арендата, която не е мотивираща за едновременното съхраняване и опазване на земята и търсенето на високи добиви. Арендата създава много по-висок риск от недобросъвестна и агресивна експлоатация на земята, което може да доведе в бъдеще до рязко намаляване на плодовитостта. Освен това, арендата убива дребният производител и отдалечава дребният собственик от земята. Един от най-опасните процеси в Северна България – обезлюдяването на територията, несъмнено е силно катализиран и от арендата. Тотално се съсипа и малкото, което бе направено за интензифициране на земеделието. Хидромелиорационните системи и помпените станции, системите за напояване, техническите средства за напояване, технологичната и техническата база, до някъде изключение зърнопроизводството, се доведе почти до равнището от средата на миналия век, което предполага високи разходи и ниска конкурентоспособност. Много малко от нашата земеделска продукция се предлага в преработен вид, т.е. с допълнителна стойност, като високо производството и до някъде на производството на местни и млечни продукти на външния пазар. На практика ние изнасяме основно чисти селскостопански суровини – пшеница, ечемик, царевица, слънчоглед, арапица и други. А земеделието е отрасъл, който най-бързо и най-ефективно може да изтегли българската икономика по пътя на успеха. Какво предлагаме? Да се ангажира земеделската наука и специализираната университетска наука с запазване и възстановяване на традиционните сортове и видове, носещи местни традиции, характерен вкус и висока екологичност. Едновременно с това държавата да подкрепи, включително и финансово, добива и доставката на семена и друг посадъчен материал за земеделските производства в подкрепа на изпълнение на тази задача. Спешно да се проектират, възстановят и развият хидромелиоративните съоръжения и комплексите за напояване и нормативно да се регламентират условията за доставка на вода и поливане на земеделските производители на разумни и стимулиращи земеделското производство цени. Да се разработи законова и нормативна рамка за комасация на земеделската земя. Без уредена собственост не би могло да има модерно земеделие. Да се изгради с подкрепа на държавата национален пазар на земеделска земя като основен механизъм и стимул на пазарна комасация. Не бива в страната ни да се допуска повече феномена пустеещи земи. Там, където не могат да се намерят частни инвеститори, трябва да се осигури държавна намеса. Има два основни начина, по които да се реализира. Или с публично-частно партньорство и привличане на сериозни български инвеститори, които да предоставят средства за закупуване на техника и работни заплати срещу определена годишна печалба от единица площ, или чрез директно създаване на държавни стопанства, които ще предоставят работа на населението и ще осигурят повишаването на количеството и качеството на произвежданата селскостопанска продукция.
Това по никакъв начин няма да промени собствеността върху земеделската земя, която ще остане частна и ще бъде решение на индивидуалният стопанин дали да участва или не в тези колективни стопанства. Да се организира и подкрепи от държавата информационно-национална и регионални борси за търговия с земеделска продукция, основно плодове и зеленчуци, както и изграждане на местни, общински и междуобщински борси за предлагане и изкупуване на плодове и зеленчуци. Само по този начин може да се спаси дребният и средният производител от мафиотските структури за изкупуване, които се развиха след 1990 година. Да получи подкрепа и преференции производството на преработена селскостопанска продукция, консервната промишленост и производството на замразени плодове и зеленчуци, винопроизводството, млечната и местната промишленост. Да се разработи национална система за сертифициране и постоянен контрол на екопродукти, основана на европейски норми и стандарти, която да се гарантира като българска държавна еконорма. Българските производители трябва да се информират за възможностите на екоземеделието и екоживотновътството, които стават все по-ценени в Европа и по света и които предоставят несравнимо по-големи възможности за печалба. Да се изработи и приеме нов закон за земеделските кооперации, който да осигури стимулирането и подкрепата на развитието им както организационно и нормативно, така и финансово. България има повече от 100 години опит в земеделските кооперации, опорочен и деформиран по времето на социализма и ликвидиран по време на прехода. Да се разработи специална програма за подкрепа и подпомагане на дребното и средното животновътство. Трябва да се изравнят държавните грижи към земеделците с тези към пренебрегваните до момента животновъди. Животновътството трябва да получава освен сериозен финансов ресурс и други видове помощ от страна на държавата. Ветеринарна помощ, правна помощ, помощ за кандидатстване по европейски проекти и други. Трябва да се осигурят условия българската селскостопанска продукция да влиза директно в предприятията от хранително-вкусовата промишленост и по този начин да се затвори цикълът на производство. Трябва да се осигури нужното образование, специализирани училища и специалности в университетите и периодични образователни и квалификационни курсове за българските селскостопански производители, които имат потенциала да се превърнат в едни от водещите в Европейския съюз, чрез въвеждането на иновации в своята област. Освен това, трябва да се възстанови уважението към селото и селскостопанското производство, не само за да се спре обезлюдяването на селата, но и за да се предложи една много по-добра икономическа и трудова алтернатива на стотици хиляди българи, които биха печелили повече, занимавайки се с селскостопанство, отколкото ако работят ниско квалифицирана работа в градовете. Туризъм. Туризмът в България е отрасъл от икономиката ни с най-голям принос в брутният национален продукт. Както директен, така и индиректен. В последните 10-15 години българският туризъм претърпя много сериозно развитие в изграждането на материалната си база. Изградиха се качествени хотели с необходимите им по европейските стандарти оборудване и услуги. За съжаление, инфраструктурата, транспорта, енергийната, водоснабдителната, канализационната, както и необходимото цялостно благоустройство, фатално изостанаха и сега са основна пречка и проблем за качеството и нормалната реализация на туристическият ни продукт. Бе разбита и системата на професионалното образование в областта на туризма, която доведе до сериозен дефицит на подготвени кадри, способни да осигурят търсената качествена туристическа услуга. Не беше развита системата от допълнителни услуги за туристите, както и практически не се използва ресурсът ни за културен, еко и селски туризъм.
Това стесни силно профила на потенциалните ни клиенти, както като качество, така и като платежоспособност. Какво предлагаме? България трябва незабавно да промени образа си на евтина държава за алкохолен туризъм и да се опита да привлече по-платежоспособни чуждестранни туристи. Това може да стане, като наблегнем на други видове туризъм, за които имаме прекрасни условия. Културен, планински, селски, винен, спа, бизнес и прочее. Културният туризъм трябва да бъде държавно стимулиран и рекламиран, тъй като ние имаме не по-лоши характеристики от Турция, Гърция, Италия и Чехия, например, но отстъпваме в пъти по приходи в сферата на културния туризъм, както поради липсата на адекватна реклама, така и поради липсата на инфраструктура на определени места. Ще се разработи държавна стратегия за развитие на културния туризъм. Туризмът като управление да се прехвърли към Министерство на регионалното развитие, доколкото проблемите му са не на стопанската дейност туризъм, а в осигуряване на необходимата му инфраструктура – водоснабдителна, канализационна, електроснабдителна и транспортна. Да се обяви пълен мораториум на строителството по Черноморското крайбрежие и планинските курорти до решаване на проблемите с благоустройството и инфраструктурата. Да се изготви и осигури финансово държавна стратегия за национална реклама на туризма. Да се възстановят професионалните средни училища, обучаващи кадри за туризма, както и да се създадат школи за квалификация и преквалификация на кадри за туризма и да се възстановят връзките на образование с бизнеса. Приоритетно да се насочи държавен ресурс в проектирането за туристическите селища, както цялостни устройствени планове, така и на инфраструктурни проекти и да се подпомогнат с консултации общините, центровете на туризъм за подготовка на тези проекти. Да се преразгледат сделките за приватизация на инфраструктурата, както транспортна, така и инженерна, на курортните комплекси и възможностите тази инфраструктура да стане общинска. Да се разгледа въпросът с възможна административна самостоятелност на някои от националните ни курорти. Да се развие цялостна програма за подкрепа, популяризиране и представяне на възможностите на минералната вода и на българският спа-туризъм. Да се разработи система за държавна подкрепа на основата на преференциално използване на минералната вода за курортни и лечебни цели.